Bad to the bone. Bad to the bone. Bad to the bone. Bad to the bone. Bad to the bad to the За пета поредна година TVN ще излъчи световното първенство по спортно и бойно самбо за мъже и жени от Сеул, Южна Корея. Гледайте зрелищните схватки на 8 ноември от 19 часа и на 9 и 10 от 20 часа. Само по TVN.